така се радвам, че си тук. Ей, леле, как и на мен, за да ми става приятно. Нали? Последък ми се караш, сега ми се радваш. Гала, винаги съм ти се радвала. Не, да. Не дей така, моля ти се. Добре, Светленце, какво ще ми направиш, като толкова ми се радваш? Колко много неща ще направя. Първо, ще дадем едно предложение за една обикновена салата с домати и моцарела, или иначе капреза, ако добавим. Прилича ми. И песто, да, която вече да така леко да почнем с нашия коледен дух, да е под формата на... Коледно бастунче, точно, да. Точно така, коледно бастунче. След малко ще довърша с малко свеж босилек. Но преди това искам да започнем и с да направим едно основно. И десерт съм ти подготвила днес, като в случая съм... Кой като мен, така, давай. Да, в случая ще направим едно интересно бонфиле. Може да използваш свинско, телешко, каквото обичаш. Усоляваме го с малко сол и черен пипер. Към него добавяме спанак. Ето така ще го навия. Малко спанак. Не го бланширам спанака, тъй като ще го готвим във фурната и той ще има достатъчно време да се сготви. Така, добавяме сушени домати. Малко. Така. И настърган кашкавал. Ето така. Той ще се разтопи и ще стане много, много хубав отвътре. Оха! Сега, това нещо съвсем внимателно, ето така го навивам и в същото време притискам, както и крайчетата. И сега на един сух тиган. Го запечатиш. Го оставям, да, леко се запечати. Да. През това време сега ще си направя малко място тук. Така. Имам няколко точени кури за баница. Ще го увием в него или иначе казано, ще го направим с едни хрупкави кури. За тях, знаеш, добавяме. Джина, можеш ли да готвиш? Масло. Ела да се научиш. Ела да гледаш. Леле. Така. Масло. Между една от тях ще добавим още съвсем малко настърган кашкавал. Така. Имаме още една кора. Сега да видиш чудеса сега. Да. Поставяме отгоре. Още масло. Ето така. Така. И накрая още една кора. Може да са 3-4 масло. Точно така. През това време, докато го правим това упражнение, вече ни се е запечатило долната страна бонфилето. Това го правя само колкото да не се разтваря от по-голямата част, която е. Тези крайчета не ги запечатвам, тях ще ги завием тук в корите. Оха. Така. Оле-ле. Ето. Не е толкова сложно да тук. Прегъваме веднъж, да. След това така. И си го затваряме. Затваряме на пакетче, хубаво. Точно така, като притискаме леко. Как ще запечатваме или? Не. Цаката е тази част, която е да остане от долната страна. Слагаме го и го пъкаме във фурната за около 17 минути в загрята фурна с вентилатор. Гледай сега каква красота ще извади след. Погледни. Еха. Ето, аз вече имам едно. Него след малко ще го... Виждам кашкавалчето, което се е разтекло, даже е излязло да, отвън. Да, точно така. Сега, към него ще добавим малко гъби. Започваме с масло. Скилитка чесън. Мащерка. Няколко клонки мащерка, ето така. Обичаме така на едро да се готви. Лесно го глежда, обаче. Да. Гъби, които съм нарязала на малко по-ситно, тъй като те така по-добре ще ми служат в чинията да бъдат. Добре. И естествено малко сол. Малко черен пипер ще добавим и на тях. И съвсем леко ги задушаваме. Сега, тук от самото бонфиле много пъти сме показвали тези ципи, които ги изрязваме и го обезципяваме от горната страна. Направила съм един сос, който е с мед и разликата при него тук е, че е с червено вино и малко балсамов оцет, тъй като дава една хубава... Сос от ципите, свари ги и добави... Да, както ги варим, точно така с зеленчуци, редуцираме го, добавяме малко мед да го оплътним и сега от него ще добавя, направо ще изсипя, ето така, най-отдолу малко. Виж колко златно и коледно. Ти обичаш злато. Ето, виж сега. Ето. Така, и светле какво... Гъбите, на тях им трябват още няколко секунди. Ще ги добавим и тях. През това време ще си извадя аз. Оп. Еха. Ще си го подготвя. Нарязани са на ситно. Съвсем леко ги готвим в маслото. Тя ги поставям най-отдолу. Сега отгоре ще поставим
нашето голямо пънче, иначе казано. И ще добавим малко магданозени трохички за още малко цвят. И с това приключваме нашето основно. Сега ще продължим с десерта, който съм избрала да бъдат скалички. Тук имаме бисквити. Едно време скаличките, колко хубаво. Трудно ли се правят? Не, много лесно се правят. Сега ще ви покажа. Тук имаме бисквити и орехи, които съм блендирала на малко по-ситно, като една част от тях са останали на малко парченца. Имаме масло, което е меко. Разтопен шоколад може да се направи както с разтопен шоколад, така може да се направи и с какао и пудра захар и малко мляко, но на мен варианта с шоколада ми допада много повече. Трябва да е разтопен, не течен, за да може да ги стегне после. Да. Добавя малко есенция ром. Не може ли истински ром, ми есенция ще ми добавиш? Не открих, свърши ми. Добре. Ванилия. И... няма да остане нищо после. Сега умесваме едно хубаво тесто. Това тесто, сега ще видиш първоначално, ето става доста мекичко. Не е толкова удобно за работа. Затова го оставяме за малко точно така в хладилника да стегне. Но ето я консистенцията на тестото каква е. А то ще стегне и от маслото, и от шоколада. И от шоколада, да. Аз вече имам едно, което съм оставила в хладилника, тъй като ще бъде много по-удобно самото оформяне. Я да видя какво. Оформяш първо едно цилиндърче, леко притискаш надолу, ето така, и си издължаваш нагоре. Да. Така. Ето. Ето я нашата скаличка. Естествено, после можеш я да оформиш още по-хубаво с пръсти. Тук имам мляко с шоколад и една-две супени лъжици какао. Правя си го малко по-гъсто, този ганаш, към който добавям реално какаото. И то е, ето така, отгоре да го залеем. И то се стича по скаличката. И съвсем леко, да, бавно той да се стече и да остане. Сега имаме малко време, затова искам само да добавя няколко листа босилек. Малко време имаме, за да имаме за Джина, която не знам, ако няма нещо хубаво в хороскопа, няма да ходим въобще. Тук си седим. Абе, като гледам тия скалички, направо по-добре ми се да ги напълна. Здрав. Не, има си много хубави неща тази седмица. Така. Добре си от всичко по-малко. Тук вече имаме нашите готови скалички, на които добавяме пудра захар. С няким добавяме светлина. Добавяме им светлина. Че красиво. Браво. И сме готови. Чудесно. Страхотно. Дай сега скаличките. Сега ли е хороскопа или след реклама? Айде, реклама умилости. Така смилиха се над нас. Пак даун. Да.